Здравейте, потребители на VBox и на YouTube. Днес ще ви покажа как се работи с тази програма. Тя се нарича Clownfish. С тази програма можем да си сменим звука. Имам предвид не звука ми, гласа, когато говорим по Skype. Да го правим по-плътен, по-тънък и такива неща. Сега сме големи и такива тем подобни степени. Момент. Така, хора, тук съм. Значи, аз ще ви дам описанието. В описанието ще само да копна, че не знам точно как се пише. Значи, цъкаме тук. И цъкаме тук. Това, опа. И пишем Clownfish. Ето е това. For Skype. Download. Ето като цъкате Download Now. Save. Сега я сканира за вируси. Така. Отваряте я, натискате на Run. Next, крейте desktop, тук каквото си искате. Next. Ето, програмата е инсталирана. Ето сега като натискате Install. Next. Finish. Затваряме това. Отваряме Skype и ето тук ще ви излезе едно дали одобрявате. Вие, ако искате програмата да се задейства, цъкнете да. И по принцип, с моята съм си изключил. Така, Clownfish. Искам на Clownfish. Карате, няма значение. Така ето е. Нали то ще ви ето така, ето вие пишете, например, и то ви пише отдолу какво означава на английски или на друг език. Ето вижте. Ето вижте, ето така излиза. А пък ако не искате да ви излиза, цъкате два пъти на ето това на Clownfish и отваряте. Извинява се. Ето го, то ви е тук по принцип. Цъкате го два пъти да се затвори и вижте. И ето вижте, нормално вече си пише. Така, а пък ако искате, нали, да си смените гласът, цъкате тук. Цъкате ето тук на Voice Changer, на Voice и аз предпочитам Меле. Мелето е като на много голям човек. Значи само намерим, на това го намерим. Така е, тук казвате каквото си желаете и след малко гласът ви ще е променен. Ако вие ме чувате, не знам дали ме чувате точно. И така. Голяма работа. И това беше от мен, хора. Довиждане. Аз съм Techit 2001.